Това тук е оборудване за 1000 лева, а това тук е оборудване за 50 лева. Та в този клип ще разберем дали ще можем да постигнем същите ефекти, както с скъпото оборудване, така и с евтиното оборудване. Ау, как изрязва. Защо спря? Може ли вече да спре без тази ножица? Да, спирам. Това е професионална ножица за постригване на коси, а това е професионална ножица за филиране. А това е професионален сешоар, четков сешоар. Това е евтиното оборудване, което може да се използва за по-начинаещи фризьори. Нека преминем към тестовете. Надрасяме продукт, подходящ за вида коса. Слага се термозащита, за да предпазим косата от всякакъв вид топлина. Каквото и да е постригването, трябва да се разделя на 3, дори на една обикновена черта и отзад на 2 се дели. И вече, ако е много голям обема на косата, е хубаво дори на 3 части да се раздели, както в момента ще направим. Разделихме си косата на 2, за да направим от едната страна с скъпото оборудване, от другата с евтиното и накрая да видим крайния резултат. Започваме с скъпото оборудване, с ножицата за подстригване. Ще изравним цъфналите краища и цялата коса. В момента и придаваме лека дълбочина, защото нейната коса е доста тежка. Как усещаш с скъпата ножица цялото изрязване на косата? Ами с скъпата ножица не усещам нито косата да се накъсва, нито нищо. Супер едно такова плавно отрязване, не знам, то е много специфично за момента. Професионалните ножици се заточват по специфичен начин. Това добавя по-плавно изрязване. Когато изрежем задната част, вече почваме малко по малко да схващаме от предната и си коригираме според задната част. Нямам проблеми с тази ножица. Реже перфектно, лекичка ми е. Приключихме с едната половина на косата с професионалната ножица. Нямах усет, че ме постригват. За мен това означава, че ножицата е качествена и хубава. Сега ще започнем и другата половина на косата. Да видим какво ще се получи с евтиния вариант на ножицата. Доколкото усещам, е доста лошо от движението. Чува се едно стържане, което не е окей. Ще попречи на работата, защото няма да е толкова плавно цялото изрязване на косама. И на усет е малко голяма за моята ръка. Я усещам комфортно, но нека да видим. Да, доста ми е голяма. Ау, как изрязва. Изрязването не се усеща изобщо гладко, но мисля, че пак ще постигнем нужния ефект. Как я усещаш ножицата? Ами често казвам, усещам едно стържане, което не ми е приятно. За по-начинаещи фризьори би свършила работа, например, на изкуствена коса. Реално е доста лекичка и това ми харесва. Не е тежка като някои други. Това е единия плюс за ножицата, но даже мисля, че спря да реже. Сериозно? За почистване на това нещо, ако се почиства както е редно, всеки ден след всеки клиент да се стилизира, да се почиства хубаво и изрядно, мисля, че ще ръждаса доста бързо, което не е окей за хигиената. Без значение какво ще е заточването, според мен пак няма да се постигне нужния резултат заради материала на ножицата. Но с правилната техника и начина, по който работим, ще се получи доста добре, според мен. Няма да се види голяма разлика в двете страни и двете ножици. Има едно такова леко като накъсване го усещам, но пък мисля, че когато професионалист работи, би се справил с такъв тип ножица, да. Усеща се гадното постригване, което е и накъсването на косама, вместо да го постригва както трябва да е. Той просто го накъсва, дори на места изобщо и не изрязва косата, но с малко повече движения и повече изрязване ще се получи. От това, че не изрязва доста добре ножицата, усетих едно подскубване. Предполагам, защото самия начин, по който е наточена ножицата, не е лазерно и се усеща едно такова като скубане буквално. С професионалната ножица нещата стават доста по-бързо, защото при тази ножица, при положение, че не реже толкова хубаво, е нужно няколко пъти да се повтаря изрязването, особено в предната част за хубавите преливки. Става доста по-бавно заради
неплавното подрязване с ножицата, но мисля, че е напълно еднакво. Филажната ножица ще използваме, когато изсушим косата, защото ако тръгнем в момента да филираме косата, ще е на много голям слой, защото са слепени всичките косми. Затова сега започваме с сушенето, с скъпия сешуар, професионалния. След това отново с ефтиния. Все още не мога да видя разликата. Предполагам, че след като изсушим косата, вече ще мога по очевадно да видя какво се случва. Започваме с професионалния сешуар, който е с доста повече ватове и по-мощен. Изсушаването и запечатването на краищата е доста по-бързо и по-ефикасно. Важно при сешуарите точно този уред отпред. Колкото по-тесен е, толкова по-хубаво запечатва косама и по-бързо става. Може да видите колко бързо изсушихме и изправихме косама. Хубаво запечатахме краищата. А горе-долу ни отне 1-2 минути, за да направим това нещо. От влажна коса. Да се изправи и да се запечата косама хубаво. Ще видим колко време ще отнеме с по-евтиния вариант. Това, което забелязвам до момента, че косама е много добре прегладен и изглежда много лъскава и мека косата. Според мен, другия проблема, който ще е, че ще се забавя доста с изсушаването и запечатването на косама. Другия проблем, който може да има, е отзад това нещо, защото е просто с ресни и има вероятност да захваща косама. My hair is stuck in the hairdryer. Oh my god. Но да се надяваме, че няма да се получи нещо такова. Наистина в домашни условия ми се е случвало с по-обикновен сешуар да си захващам направо кичури и самия кичур да влиза в перката и направо да трябва с ножицата да играем. Но аз съм убедена, че когато се ползва един сешуар от професионалисти, няма да има такъв проблем. Няма значение какъв е. Последната част. Тук започваме отпред, защото бретона е по-къс и е хубаво да се изсушава първо, за да може да се направи хубави ефект. Това е едната половина. Започваме с филирането с скъпата ножица, съвсем леко в долния край. А другата как ще дере на това нещо. По принцип скъпата си скупка от време на време. Не чувам да стърже, за мен това е много важно. Предполагам, че с другата ножица се усети едно подскубване отново. Тази филажна ножица доста добра работа ми върши. Съм много доволна от нея. Купила съм си я още преди отварянето на салона и продължава да реже по такъв хубав начин. И ми е удобно най-важното, което е. Предната част е най-важна за бретончетата да се филират, защото в повечето случаи косата доста натежава и не може да се получи почти никакъв ефект. Това, което забелязвам, че косата е доста добре изправена, филажната ножица също свърши доста добра работа и стани долния край на косата, така че доста добре за сега. Сега ще започнем и с другата част на косата, да изсушим с ефтиния сешуар и да видим какво ще се постигне. Скубелите? Как така те скуба? Малко по-бавно се случи целият процес, цялото изсушаване, защото е доста по-слаб. И струята му е доста по-голяма в сравнение с другия. Отделно, че е по-широк тук и е доста по-малко. Не се побира на цялата четка, както другия, но малко по-малко се получи с повече въртене в четката. Ти как го почувства? Определено доста повече време отне, но така, като погледна двете страни, не мога да видя някаква разлика. Може би с повече трениране, с обикновения ще се получат също добре нещата. Малко отпред дължината е по-дълга, което ми подпомага доста за тази техника да я правя, да прехвърлям косата, но е лекичък. Все още не съм свикнала, но е удобен. Ако с ръцете си премяташ косата при сушенето, ти е без значение. Но ако ти е с сешуара, е доста по-лесно, като е по-дълъг. Но не е прекалено дълъг. Размера има значение. Малко. Защо спря? То верно замириса. Може би не е работил до сега толкова време.
Мисля, че не запечатва толкова хубаво краищата. Ако виждаш тук разликата, колко е по-бляскава косата. Определено, като пипам косата от тук, изглежда доста по-гладка и доста по-лесно минава между пръстите ми, докато от тази страна пак е гладко, но малко по-сухо и някак тук в краищата ми се заплита. Това заради продължителността на специално на сушението и на запечатването на косама, защото колкото по-дълго я сушиш и я изправяш, например, дали с сешуар или с преса, толкова по-лошо е за косата и повече я изсушава. Но определено от тази страна става доста по-бавно и доста повече качели гори косата, отколкото професионални. Но иначе резултатът е почти един и същ. Горе-долу добре се справи сешуара. Няма кой знае каква разлика. Малко по-бавно стана. Сега да видим и филажната ножица. Как ще се справи. Ако сега те е скубало, представи си сега с филажната ножица. О, Боже! Защо ще ми го причинявате? Готова ли си? Имам ли избор? Боже, аз не мога да го фана. Почти не реже, ако не минеш няколко пъти с нея. Но мама, ножиците вкъщи режат по-добре, за съжаление. Самото прещипване на ножицата го усещам ужасно просто. Виж колко бавно се случва. Трябва да натиснеш няколко пъти. Реже ли, не реже ли? Направо изхвърлям тази ножица. Доста зле се справя, може би защото не реже толкова хубаво и е неудобна. Повече ми натежава. Другото нещо, което е, че може да чуете и да видите как трудно се затваря. Повече съм доволна от другата, доста по-лесно беше с нея и по-удобна я чувствах в сравнение с тази. Повече режеше, но тази просто е лоша. Извинявай! Разкубава много ужасно. Може ли вече да спреме с тази ножица? Да, спирам. Няма повече. Съжалявам. Сега ще си изравниме, за да направим и от двете страни да са равни краищата. Край! Готова си. Разлика почти няма. В сравнение с мекотата и на допир, как се усеща и от двата сешуара. Новите почти едно и също и постигнахме еднакъв успех и с двете. Много премеждия. Според мен е добре. Ти какво ще кажеш? Като цяло тази страна за мен е очевадно, че е доста по-гладка косата, докато тук корена добре, но тук надолу виждам едно бухнало такова. Ако се загледате, тук няма никакъв обем, тук има обем. Горе-долу сешуара окей, макар и многото време, което отне, но ножиците не. Не. Определено казвам хикс на ножиците. Съжалявам. Вършат работа, но вече може би на куклите, които са с изкуствената коса, доста по-добре ще, защото и чувството е гадно. Можеш ли с тези първоначален стартов ефтин комплект да станеш фризьор, да започнеш да се занимаваш с това нещо? Като за начало ще свършат работа, вместо да се изхвърлят с много пари за неща, които не ги работят в салон, например, докато провеждат курса и се обучават от вкъщи или където и да било. Е хубав старт. Важен е опита и да свикваш с ножицата, да се научаваш как да постригваш косата, какви стъпки да направиш и начините на постригване, нали. Според мен ще свършат хубава работа. За начинаещи, виж, за напреднали професионалисти не, ще е доста лошо ниво за салона. Какво ти е мнението? Харесваш ли се? Доста ми е гладка, хубава, косата, мекичка. Според мен е най-важно не толкова оборудването, а професионалиста. Ако ви е харесало това видео и искате да научавате още за сферата на фризьорството, може да се абонирате и да оставите коментар с идеи за бъдещи видеа. Чао, чао! Най-важното за един фризьор е да може да мете. Главно ни е това работата, да метем, не толкова да постригваме.